Ясен Петров на стената. Ето и резултатите. Локомотив Горна Оряховица, Локомотив Пловдив 2-0. Ботев Етър 2-0. Сливен Берое 2-0. Играчът от Берое Бачев е получил червен картон. Черноморец Хебър 1-0. Миньор Янтре 1-0. Няма гол, само на срещата Добруджа Пирин 0-0. Неочаквана топка за Златков. Моментално искаше да продължи атаката чрез Ясен Петров. Златко Янков, простете. И сега няколко цифри от първото полувреме, които записа колегата Павел Бошнаков. Удари в очертанията на вратата. Левски 5, ЦСКА 0. Нарушение ЦСКА 15 срещу ЦСКА, срещу Левски 6. Корнери 3 за Левски, 2 за ЦСКА. Цифрите се отнасят за първото полувреме. Лечков има топката. Отново Лечков. Дъртилов изчисти. Стоилов. Добре видя, че надясно е Наско Сираков. Много силен физически е Наско Сираков. Успява все пак да центрира. Маринов с номер 16. Този, който не видя, че няма никаква опасност, и извади топката в ъглов удар. Преди малко проявление на Наско Сираков. Виждате сега отново как Маринов без основание извади топката. След изпълнението на ъглови удар ще ви кажа. Георги Димитров. Източник, който пожела да остане анонимен, може би най-близък до Наско Сираков, съобщи, че в момента менажера на Галата Сарай е тук. Водят се преговори, има спорове около сумата, за която Наско би трябвало да премине в Галата Сарай. Утре тези преговори ще завършат. И ако Галата Сарай са неотстъпчиви, Наско Сираков ще продължава да играе с синята фанелка. Ето сега Лечков. Позабави се малко. Има възможност за изстрел още. Иска ми се просто и всички, които са на терена, да намерят сили да поддържат със същото темпо играта, както преди почивката. Би трябвало да очакваме по-активни действия от страна на ЦСКА. Стремеж за успех в този матч. Стоилов помогна си с ръка, за да укроти тази топка. Съдията Любес Пасов отсъди фаул. Стоилов реагира остро с жестове и получава жълт картон. Мисля, третия жълт картон в този матч. Лечков и Праматаров от ЦСКА и Стоилов от Левски жълти картони. Дочев изпълни. Това е Видов. Видов, защитникът, се беше включил в атака, не получи топката. Сега възможност за Илиян Илиев. Един играч, който, вярвам, на всички се нрави с великолепната си техника. Виждате сега как премина всички. И отбелязва втория гол за Левски. Минутата е 51-ва. След един триумфален, мога да кажа, поход на Илиян Илиев от центъра на игрището. Чак до мрежата на Велинов. Видим още един път. Ето, разбира се, ако противника не сгреши, никога няма да има голове. Илиян Илиев и в крайната фаза на атаката се представи блестящо, за да води Левски в 51-та минута с 2-0.
директни паса, с които той намери на практика Сираков при отсъждането на дуспата и при първия гол в 13-та минута на Сираков. Тогава просто артилерийски точен бе Илиян Илиев, а сега с този си рейд вече получи най-високата оценка до този момент. Маринов към Дочев, Емил Димитров. Не е този начин на Емиле да се тръгва на лични единоборства и надигравания. След малко ще направи и втората си смяна Аспарух Никодимов, след като Маринов замени Парушев. Сега в игра ще влезе и Нанков. Нанков ще го наблюдаваме с номер 14. Ще замени Антон Димитров. Още един футболист. Обърнах внимание и на това, че Антон Димитров днес почти нищо не играе. И отново носи срако в дясно. Ето едно положение, което ще породи много-много спорове. При това с основание, тъй като вече беше тръгнал към вратата Наско Сираков. В първия момент от лекарския екип на Левски поискаха смяна за Илиян Илиев, но ето, че той е възстановен и влиза в игра. ЦСКА се извършва смяната. Излиза Антон Димитров на негово място с номер 14 Нанков. Камерата не показа тази смяна, но ето го и излизащи Антон Димитров, който отказа да отговори на въпроса на колегата Петър Василев. Въпрос, естествено, предназначен преди всичко за вас, уважаеми телевизионни зрители. Може би ви прави впечатление, че ние се стремим да излезем от традиционния начин на показване на футболни срещи, да ви даваме максимално информация и най-вече да чувате повече гласове, но в случая желанието ни не бе удовлетворено от Антон Димитров. Стоилов, Димитров. Сега нарушение срещу Пумпалов. Илиян Илиев в атака и засада. Имаше засада. Имаше засада на Георги Димитров. Стефан Чакъров реагира много на време. Въпреки, че искам да споделя и нещо с вас, като също като дългогодишен съдя, вярно в друг спорт, вълната топка, но просто се чудя и знам какво име на тези двама странични съдии в момента, Борислав Александров и Стефан Чакъров. Едни от най-изявените наши съдии, но те просто нямат никакъв опит, нямат и навици да бъдат странични съдии. Купчев изчисти. И не случайно съдийският комитет на УЕФА, пък и на ФИФА, вече създава групи от съдии, които само ще помагат. Едни са навиците с байрак в ръка, а други са с свирка в уста. Голмайсторът е Андонов. Логично идва този гол. Трябва да се очаква и ответния удар от страна на ЦСКА. Пропуснати бяха добри положения през първото полувреме. Ето сега центрирането. В
края на 56-та и началото на 57-та минута бе гола на Андонов. Отново има играч с Сирио на тредата. Има естествено опасност и да стане далеч над нормалното твърдо този матч. Любе Спасов, общо взето, е съдя, който умее да държи юздите. Не мисля, че в този матч обаче показва, че умее да ги държи, и смятам, че трябваше да бъде по-строг към някои нарушения.